Осъществяването на комуникация между двама души е немислимо без използване на глаголни форми, които изразяват нареждане, заповед или желание. Тръгвай веднага! Купете хляб на връщане! Кажете името и фамилията си. Тези глаголни форми се наричат повелително наклонение. Има езици, в които повелителното наклонение обхваща повече лица на глагола. В български език обаче повелителното наклонение има форми само във второ лице единствено число, ти формата, и във второ лице множествено число, формата вие. От глагола купувам. Купи. Купете. Не е излишно да припомним, че формата за второ лице множествено число е също и учтива форма при разговор. Когато говорим с някого, към когото искаме да изразим уважение, използваме формата вие, а не ти. Поръчай нещо. Казваме фамилиарно. Поръчайте нещо, госпожо. Казваме официално. Повелителното наклонение в български се образува за второ лице единствено число, ти формата, с окончание и или и кратко, добавено към основата на глагола, а за второ лице множествено число с окончание ете или ите. Чета. Ти чети. Вие четете. Търся. Търси. Търсете. Стоя. Стой. Стойте. Пея. Пей. Пейте. Използването на единия или другия вариант на окончание в повелителната форма зависи от това дали основата на глагола завършва на гласна или на съгласна. Когато основата завършва на съгласна, се използва окончанието и за единствено число и съответно ете за множествено число. Глагола пиша, ш, пиша, става ти пиши, вие пишете. Когато основата завършва на гласна, се използва окончанието и кратко, и съответно ите. Взимам. Ти взимай. Вие вземайте. Намираме се в магазина. Дайте ми две бутилки Кока-Кола, моля. Вземете бутилките от хладилния шкаф и платете направо на касата. Тренировка за бягане на 100 метра. Слушайте моята команда и на три стартирайте. Едно, две, три. Ох, нещо се разсеях. Моля те, повтори още веднъж старта. Ще повторим, но ти си отваряй ушите добре и си събирай ума. Няма да повтаряме отново. Не се сърди, тренер. Случва се. Все на едни и същи се случва. Застанете на старта и внимавайте. Отрицателната форма на повелителното наклонение се образува с частицата не, добавена към формата. Положителната форма е: пей колкото искаш.
Отрицателната форма. Не пей сега, че съседите си почиват. Говорете с експерта от Министерство на образованието. Той ще ви обясни всичко. Не говорете с експерта от Министерство на образованието. Няма смисъл. Ти започваш да закъсняваш все повече. Моля те, не закъснявай тази вечер. В общуването си, докато сте в България, ще чуете и още един начин за образуване на отрицателна повелителна форма. Тя се образува с добавяне на израза «не дей да» за единствено число и «не дейте да» за множествено число. Ти пишеш. Отрицателната повелителна форма е «не дей да пишеш повече». Вие пишете. «Не дейте да пишете повече». Ти закъсняваш обикновено. Не дей да закъсняваш. Вие закъснявате за работа. Не дейте да закъснявате. Има ли разлика между двата начина на изразяване на отрицателна заповед? Без да съществува каквото и да е правило, можем да кажем, че формата «не дей» и «не дейте» може би са малко по-категорични, отколкото използването на «не». Ако детето ви се опитва да види какво има в контакта, вашата забрана ще достигне до ушите му по-ясно с думите «не дей да пипаш контакта», отколкото «не пипай контакта». Ако и това не помогне, едно дръпване на ухото ще реши въпроса. Двама млади в криза на отношенията си. Моля те, не си тръгвай. Не ме убеждавай. Няма смисъл. Не искам да съм повече с теб. Кажи ми, какво не ти харесва в мен? Ще се променя. Не дей да лъжеш. 100 пъти съм ти казвала какво не ми харесва. Кажи ми за последен път. Добре, ти никога нямаш време да излизаме на разходка. Защото работя по цял ден. Опитай се да го разбереш. Когато сме вкъщи, само мълчиш. Защото мисля за някой проблем, който ще трябва да решавам на следващия ден. Дай си сметка, че това е нормално. Може да е нормално, но аз искам да бъда с някой, който да ме забелязва. Махни се и ме остави да си отида. Не си прави илюзии, че имаме бъдеще. Сигурна съм, че разбрахте как се образува повелителното наклонение в български език. Но все пак, нека да преговорим формите, които срещнахте като примери. Направете формата на повелителното наклонение от единствено число в множествено число. Тръгвайте веднага. Купете хляб. Кажете името си. Четете вестника. Търсете ключа. Стойте на място. Пейте един тон по-високо.
Сега направете обратното упражнение. Дадена ви е формата в множествено число, а вие трябва да я направите в единствено число. Не взимай толкова тежки чанти. Дай ми една чаша вода. Плати сметката на сервитьора. Слушай Радио Европа. Повторете цената на тази картина, моля. Ще стане повтори цената на тази картина, моля. Не отваряй прозорците вечер, защото има комари. Свържете глаголите в повелителна форма с подходящи изрази, за да съставите изречения. Отвори прозореца, за да влезе въздух. Не се сърдете на приятелите си. Застанете вдясно от знамето. Внимавайте какво говорите. Във връзка с повелителното наклонение се налага да засегнем, макар и съвсем бегло, една нова за вас граматична особеност на българските глаголи. Малко езици имат тази категория, затова за сега ще я представим само до толкова, доколкото е необходимо, за да разпознавате различните глаголни форми. В български език, като славянски език, има двойки глаголи с едно и също значение, но с различна информация относно това дали действието е обхванато в цялост или в процеса на изпълнението му. Глаголната особеност, за която говорим в момента, се нарича вид на глагола, който от своя страна може да бъде свършен вид при цялостно обхващане на действието и несвършен вид при предаване на процеса на незавършеност. Разликата между двете форми на един глагол се вижда много ясно. Купувам. Купи хляб. Процесът ще бъде завършен окончателно, когато изпълниш нареждането ми. Купувай хляб само от този магазин. Процесът е продължителен и изпълнението на нареждането предвижда дълготрайна, незавършена дейност. Купи спрямо купувай. Отварям. Отвори прозореца. Завършено действие. Отваряй прозореца всяка сутрин. Продължително, дълготрайно, незавършено действие. Всяко действие може да бъде представено от два глагола – свършен и несвършен по вид. Всяка глаголна форма е непременно от един от двата вида. А има няколко глагола, които са едновременно и свършен, и от несвършен вид. Ето няколко двойки глаголи от единия и от другия вид. Кажа – свършен вид. Спрямо казвам – несвършен вид. Отида
свършен вид. Спрямо отивам, несвършен вид. Видя, свършен. Спрямо виждам, несвършен вид. Всички глаголи, които учихте до тук, както и повечето глаголи, дадени в речника ви, са в първо лице единствено число, т.е. в основната форма на глагола. Всичките са от несвършен вид. Всички глаголи в речника са от несвършен вид. Ходя, чета, спя, говоря, тръгвам, вземам, уча, живея, отварям, затварям, купувам. Продължителен процес. Глаголът, който им съответства в свършен вид, няма как да го срещнете в речника. В основна форма, т.е. в първо лице, единствено число. Защото свършеният вид на глаголите не образува сегашно време. Ето един глагол «откривам», аз откривам, ти откриваш, той открива. Този глагол предава процес на действието и, разбира се, е в несвършен вид. Другия глагол от двойката «открия», свършения вид, завършеното действие «открия», не съществува в сегашно време. Ще го срещнете в бъдеще или в повелително наклонение. На глагола «откривам» може да кажете в бъдеще време. Аз ще открия, ти ще откриеш, той ще открие. За сметка от «аз ще откривам», «ти ще откриваш», «той ще открива». Но в сегашно време «открия», «откриеш» процесът не е завършен и не може да се каже по този начин. Ще срещнете форми в свършен вид и след глаголи като «искам», «да», «обичам», «да», «мога», «да», т.е. глаголи, които в другите езици обичайно изискват инфинитив. «Искам да отворя прозореца». Формата «отворя» е свършения вид на глагола «отварям». Може да проверите текста за грешки. Можете да проверите, не да проверявате, а можете да проверите текста за грешки. Да отворя, но само глагол «отворя» не може да се употреби. Казва се «отварям», несвършен вид. Да проверите, но само вие проверите, не може да се каже. Казва се «вие проверявате». Освен в бъдеще време и като допълнение на други глаголи, може да видим двете форми, паралелно съществуващи в повелително наклонение. Откривам. Откривай нещо ново всеки ден. Несвършен вид, процес на действие. И съответно открия. Открий отговора на тази загадка. Процесът предвижда пълно приключване. И още едно правило. Повелителната форма в положителен смисъл може да се образува от двата глаголни вида. Може да кажем, правилно е да кажем, обяснявай всяко правило, както и обясни задачата, несвършен и съответно свършен вид. Но отрицателната форма на повелителното наклонение може да се образува единствено от несвършения вид. Не ми обяснявай нищо. Може да се каже също «недей да ми обясняваш нищо», но не е възможно да се каже «не ми обясни нищо» повелително или «недей да ми обясни нищо». Това не е възможно. Нека да обобщим съвсем простичко. Всяко действие се изразява в свършен
или в несвършен вид. Глаголното действие се отразява в речника почти във всички случаи с глагола в несвършен вид. Другия глагол от двойката, този в свършен вид, не присъства като самостоятелен речников глагол, защото няма форма в сегашно време. Двете форми са близки като звучене, но има различия в начина им на образуване. Практически съвет. Не се опитвайте за сега да образувате по пътя на логика двойки глаголи – свършен и несвършен вид. Слушайте, четете, нека ушите и очите ви да бъдат подготвени за тази особеност в езика. Давайте си сметка за това, че двата вида съществуват и се проявяват. И за сега просто подражавайте на езиковите модели, които срещате. И така се опитвайте да се ориентирате в това, което чувате и виждате около вас.